официален дебют за Беро е мнението си за матча? Ами, мисля, че това са най-трудните матчове, когато отбора се е прибрал изцяло в своята половина и трябва да градиш играта, да се опитваш да пробиш, а то е много гъсто. И мисля, че това е един от най-трудните матчове. Ти нямаше много работа днес, но все пак предполагам си доволен, че дебютира пред старозагорската публика на Берое. Разбира се, че се радвам, че дебютирах и то с суха мрежа. Няма как да не се радвам. Дай Боже за напред повече мачове. Как виждаш конкуренцията с Пернич, готов ли си да се пребориш за титулярното място? Това трябва да го преценят треньорите. Душан е изключителен вратар, много добър вратар и ще е много трудно за мен да се преборя с него. Но ако успееш, ще се радвам много, защото това ще е една добра оценка за мен. Предстоят мачове срещу отборите в топ 6. Така, очакваните ти от тези двубои и оценката ти за мястото на Берое към този момент? Мисля, че в момента това не е реалната позиция и мисля, че за напред ще показваме все по-добри игри и ще се представим много по-добре. Това не. Мерси.